татко? Вади парички. Котри, да. Здравейте! Алек кара. Ние отиваме на фотосесия. Пътуваме с колата натам, тъй като първо е малко по-далечко, второ вали. Така. Малко се спи. Ами излизаме точно на обяд. Кажи малката мечка. Малка мечка. Кажи здрасти, тате. Как сладко маха бишко. Е, малка маймунка. Много се чудихме тази година дали да причиняваме фотосесия на Алекчето, така да се каже. На старото Алекче. На малкото Алекче. На старото. Защото той вече не обича много-много да стои на едно място и да още по-малко пък да позира за снимки. И си мислихме, че едночасова фотосесия много ще го изтормози. Но Руми направи 10-минутни фотосесии, което е супер яка идея. 10-минутна фотосесия, получаваш 5 кадъра, ако искаш може да си платиш повече. И снимките са на един декор, ли? Декор ли се казва? На един декор, което е идеално. Влизаш набързо, правиш няколко коледни снимки, с които да запечаташ момента и си тръгваш. Страхотна идея. И именно заради това отиваме на фотосесия. Иначе просто си мислех да отидем във Варна мол, където знам, че има голяма елха, Дядо Коледа, там джученца и украса, и си мислех там да си направим една-две коледни снимки с Дядо Коледа, но така е по-добре с тази кратка фотосесия. Сега ще се опитам да снимам по време на фотосесията, ако не се получи, просто ще ви покажа какви снимки сме си направили. Хайде, чао, до после! Здравей!
Здравейте, приятели! Надявам се кадрите от фотосесията ни, пък и самите снимки да са ви харесали. Днес е вторник, 18-ти, и реших, че вече е крайно време да си украсим елхата. Алек е на работа, затова двамата с Алекчето ще се справим с тази задача, а ще оставим върха за до вечера, когато той си прибере вкъщи. Приятно гледане! Айде сега, избери си една играчка, която да сложим първо на елхата. Тази не искаш да сложим първо? Добре, хайде, ела. Ела да я сложиш на елхата. Ела. Стъпи тука. Я покажи едно клонче, на което искаш да я сложим. Къде искаш да я сложим? Тука! Добре, хайде. Слез, мама сега ще я закачи на елхата. Още едно кексче. Птиченцето. Пи-пи-пи. Пи-пи-пи. Къде да го сложим пипито? Папа. Къде да го сложим и тука? Пипа. Пипата. Опа! Искаш ли да сложим... Ето тази играчка, мама много я харесва. Ето тази играчка. Мама много я харесва нея. Друго какво да сложим? Камбанката? Бабай! Камбанка? Друго? Кое да сложим? Това? Харесва ли ти? Харесва ли ти? Айде и това да сложим тук, да виси. Ето тук ти е. Друго? Сърце? Добре, къде ще го сложим това сърце? Ето тук. Много добре се справяш с украсяването. Хайде, давай. Топченце! Къде ще го сложим? Ето тук топченцето. Къде да сложим птиченцето? Пипи. Пипито, къде да го сложим? Ето тук, май. Малкото пиле. Такова имаме. Като шишка. Става много хубаво. Я да видим нещо, което не сме сложили. Да го сложим и това? Да! Айде да го сложим и това кекче. Ето тук е така това кекче. Лоптуш. Друго какво да сложим? Такава шишарчета да сложим. Това една червена шишарка. Такава звезда искаш да сложим, добре. Къде да я сложим тази звезда? Къде да я сложим? Да я сложим и ей тук. Чакай. Ето така. Харесва ли ти? Бомбонче! Бомбон. Къде да го сложим този бомбон? Това какво е? Искаш и тези? Ма тя елхичката ни стана, мамо, доста богато украсена. Искаш ли да спираме вече, защото тя ще падне иначе? Тя виша, мамо, колко стана голяма.